Международна олимпиада по изкуствен интелект, създадена от българи. Това е истинската гордост за България. Но какво виждаме? Почти нулево отразяване в медиите. Никаква помощ от държавата. Имаме златни, сребърни и бронзови медалисти. Дали ще има за тези наши олимпийски шампиони по 250 хиляди лева премия от правителството? Не, разбира се. Това са умни български деца. Не са примати, не са чужденци. Не са затъпели от вдигане на щанги, от скачане или от размахване на хилка. Затова не ги подкрепят, затова не ги оценяват. И затова като пораснат, ще избягат от България. А ние, щом подкрепяме приматите, ще живеем в държава на примати. Защото сами сме си създали този живот. Тези ученици след време ще бъдат водещи инженери, водещи програмисти, водещи учени. А щангистите и децата, които са станали спортисти, ще вдигат щанги и ще мучат. И ще хвърлят салфетки по чалгаджийниците. Това ли искате за децата ни? Това ли искате за България? Такова бъдеще ли искате? Аз не. И ще се боря с всички сили за спасяване на България. Който се чувства българин, да помага.